Здравейте! Днес ще ви покажем как може да настроите Gaia GPS с BG Maltens или която и да е друга картографска услуга, достъпна онлайн. Първо трябва да имате акаунт в Gaia GPS. В случая ние сме го направили с нашия Facebook профил. От нашия профил отиваме в Map Sources и отиваме след това на Import an External Map Source. От тази страница, където може да прочетете повече какво представлява импортирането на такъв Map Source и технологията, която се използва, избираме ето този линк, защото сега ще си създадем така наречения Tile.json файл. Следващата стъпка е да генерираме нашия Tile.json файл. Това ще го направим с едно инструментче, което се казва Tile.json Tester. Трябва да му подадете нужните параметри и то ще ви генерира нужния файл. За да генерира нужния файл, първо ще трябва да имаме линка, който е за картографската услуга. Отиваме на сайта на BG Maltens, където се изобразява нашата картографска услуга. И избираме какъв леер на карта искаме да използваме. В случая вече имаме BG Maltens настроен. И затова ще го сметнем с OSMap. Трябва да намерим URL-а, който се генерира. За тази цел използваме Developer Tools на браузъра, които може да ги достъпите дефолтно с F12 на Windows машина. Намираме URL-а и го копираме в паметта на компютъра. Следващата стъпка е да го поставим на следното място и да сменим някои параметри. Съответно, това са параметрите за дължина, ширина, географска и левела на нивото на приближаване. Това е наречения Z-индекс. За да го намерим, съответно може да направим едно приближаване и да видим какво се е сменило. Кой параметър се е сменил. В случая това е последния параметр. Съответно това ще ни бъде Z. За да тестваме какъв е резултата и дали всичко правилно излиза, тискаме Update Map. Явно не е нещо наред, затова ще сменим параметрите. Това може да е X, това може да е Y. Актуализираме картата и вече нещата изглеждат по-прилично. Имаме OS Map. Следващата стъпка е да си кръстим името. Описание, ако искаме. И кой съответно откъде идва картата. Всичко така се генерира динамично и нашият JSON файл. Или в случая ние ще си го направим просто в Notepad, ще си го запазим на десктопа. И следващата стъпка е да го импортираме в нашата страна, в нашия профил. Вече имаме нашата карта и бихме могли да я направим публичен източник на информация. Или следващата стъпка би била да видим дали ще се синхронизира с нашия телефон. Ето тук може да видим дали е синхронизирано. Е да се прехвърлим към телефона. Вече сме на нашия телефон, стартираме Gaia GPS и да видим дали се е синхронизирала карта, която току-що създадохме. Отгоре дясно иконката с леерите ги натискаме и виждаме, че OS Map се е заредил. Нека да разгледаме
дали всичко е наред. Така, на пръв поглед нещата изглеждат наред. Зареждат се различните карти. А сега пак обратно се върнем към BG Mountains, за да видим, че може и тях да използваме. Следващата стъпка би била да проверим за актуализации по картите. Това става чрез менюто актуализации. А сега да покажем как може да добавяте карти за офлайн използване. Това става чрез кръгчето с плюсчето горе в дясно и после като натиснете Download Map. Сега ще може да изберем правоъгълника с правоъгълника, кои точно региони да свали приложението за използване офлайн. Аз вече съм свалил няколко. Така, сега избирам Stranger Planet, понеже там ми предстои една експедиция. Избирам Save и си въвеждам име на правоъгълничето, което ще ми съхранява картите офлайн. Пишете Stranger Mountain. И готово. Качването на картата започва да се осъществява. След като всичко е готово, вече мога да използвам, когато нямам покритие. Ако ви е харесало видеото, споделете с приятели в социалните мрежи, абонирайте се за канала, като кликнете на камбанката, за да получавате нотификации и ще се видим следващия път. Благодаря ви!